Elvis. I came from Brazil. I'm ready to fight tomorrow. I have to say thank you for the opportunity now, and I'm a really good. I have a good preparation for this fight. So, Martin's a good fighter, really strong guy, young guy. So for sure, he'll make a really good fight tomorrow. And I tell everybody have to come to watch that. Okay, best of luck. See you tomorrow. Yeah. Right, thank you. Добър вечер, уважаеми зрители на B1B. До мен е Мариан Димитров и Красимир Джамбазов. Мариан Димитров е участник в основната среща на утрешния турнир, който може да гледате единствено по телевизия B1B. Мариан ще се изправи срещу много опитен противник от Бразилия с 27 мача формат ММА, който е играл в UFC. Както всички знаем, UFC е върха на сладоледа, така да се каже, в сладоледа, най-добрата организация в света. Мариане, до сега участвал ли с, бил ли си с толкова сериозен противник? Какво мислиш за бразилеца? Определено смятам, че е един така доста класен състезател. В никакъв случай не бих го подценил. Един много, много опитен, много качествен състезател, доколкото го гледаме с господин Красимир Джамбазов. Аз съм готов, чувствам се страхотно, във форма съм. Както всички знаят, аз също участвам и на бойно самбо, така че срещал съм наистина доста класни състезатели. Но Амилкар определено е един от тях и се надявам да направим един хубав и класен матч. И да зарадваме публиката с хубава емоция. Да. А ти как си подготвен? Може би тук е Краси Джамбазов трябва да каже няколко думи. В каква форма се намираш в момента? Чувствам се страхотно. Подготовката ми протече на много силни обороти. Както господин Джамбазов знае, той също следеше внимателно, нали, моята част от подготовката. И той самия също може да изкаже мнение по този въпрос. Най-важното е, че се чувствам страхотно. Всичко останало ще се покаже на ринга. Всичко ще се получи там. Краси, какво мислиш за противника и за утрешния матч? Аз мисля, че на Мариан това е един от най-сериозните противници. А изобщо това е един от най-сериозните ММА бойци, които идвали в България, според мен. Ние сме наясно с това какви бойци идват. Какво мислиш, че? Абсолютно няма спор за това нещо. Това е най-сериозният противник на Мариан, който е играл. Още като погледнем статистиката на мачовете, които участва, нали, бразилецът е на много голямо ниво. Мариан провери една доста така ползотворна тренировка и подготовка. Мисля, че е готов за мача. Подготвяне. Надявам се, имаме определена стратегия, която да използваме срещу Амилкар. Надявам се да поработи и да не дигнат на Мариан ръката като победител. И така, това е най-важното. Да, всички се надяваме на това. А Мариан, е само да попитам, че с основен спорт, борба, обясни на зрителите в момента в стойка. Добре ли се чувстваш, доколкото знам, с Краси тренирате много в стойка? Чувстваш ли вече като себе си, като твоята игра, когато играеш в стойка? Точно така, нали, доста внимание обръщам на играта ми в стойка, чувствам се страхотно, уверен, притежавам умения, които за времето, което съм прекарал в боксовата зала, нали, съм натрупал и най-важното, че се чувствам уверен, така че не се притеснявам в никакъв случай да играя с Амилкар в стойка. Но, както Краси каза, имаме определен план и ние ще го следваме, защото все пак гоним победа в този матч. Така че това е положението. Да, хубаво. И ние и като организатори, и Мариан, да благодарим всички на община Стара Загора за помощта при организацията на големите международни турнири Игра Пауър в Стара Загора, лично на кмета господин Живков Тодоров. А гледайте турнира на живо единствено по B1B Action. Hey!
минути, категория до 84 кг. В синия ъгъл на ринга. Амилкара Алвеша. И за твоята специалност. Да, време е да минем на нещо, което ми е по-познато от кикбокса. Тук се чувствам в свои води. Сега ще наблюдаваме един двубой във формат ММА. Първият боец, разбира се, ще бъде гостът от бразилица, от Бразилия, Амилкар Алвеш. Познат ли ти е този състезател? Наблюдавал ли си го? Наблюдал съм този състезател. Още през далечната 2010 година, когато дебютира в най-голямата световна верига UFC. Успя да направи два двубоя Амилкар Алвеш. Там и двата двубоя ги загуби, но доста оспорвани. Загуба от Майк Пиърс и Чарли Бренеман. Интересното е, тези двубоя бяха в долната категория. Разбира се, впечатли матчмейкерите на UFC. Амилкар Алвеш с това, че по това време имаше статистика 11 победи и една загуба. Агресивен състезател. Състезател на Нова Униао, един от водещите световни отбори по ММА в света. И с сериозен бекграунд в жиу-джитсуто и в джудото е Алвеш. Черен колан по джудо и по бразилско жиу-джитсу. Разбира се, сега вече на 38 години. Даже, ако уважаемите зрители на B1B Action се спомнят, миналата година наблюдавахме Амилкар Алвеш в изявата му по време на 75-то издание на M1 Challenge тогава. Той се изправи срещу Валери Мясников и загуби с нокаут в първи рунд. Това беше и неговия последен двубой преди срещата му с човека, който ще видите да излезе всеки момент, Мариан Димитров. Добре дошъл България, това е моята страна. И тук обичаме да ходи с дигната глава. Ето го Мариан. Добре познавам този състезател, разбира се. Много, много атрактивен боец. Изключително експлозивен. С много добра борба, много добър контрол. Последния си двубой от август месец миналата година победи украинеца Артем Андреевски по време на Max Fight Warriors 40 с нокаут, технически нокаут в първи рунд. Общо взето само един двубой от всичките си 5 победи. Мариан е приключил с съдийско решение, всичко останало са нокаути или технически нокаути. Сами ще имате възможност, предполагам, да се убедите. Абсолютно преодолен съперник е бразилецът. Той не е това страшилище, което беше преди 7-8 години. Един, мога да кажа, преодолен съперник за Мариан. Много опитен и със сигурност този двубой ще даде самочувствие на Мариан, стига, разбира се, той да изиграе играта си, както аз очаквам, и да наложи темпо. Бразилецът обаче е доста по-висок. Има ли значение това при ММА, ръстовото превъзходство? Определено има значение, тъй като в ММА дистанцията е доста по-голяма. Ето, виждаме, Мариан започна агресивно и двамата са обратни гардове. Сравнително неудобно. Трябва да внимава обаче Мариан на земя, ако се опитва там да довърши Алвеш. Да видим дали ще успее да го събори. Добре го е скопчал през турпа. Защитава се за сега добре южноамериканецът. Много голямо значение има, разбира се, ръста. Дистанцията е доста по-голяма, отколкото в бокса и в кикбокса. Опита се да го хвърли Алвеш. Както вече споменах, той е черен колан по джудо. Мариан е много силен физически състезател. Да видим този клинч. Да, сега работи в полза на българина.
няма много голяма активност. Русев е рефер на двубоя, може би в момента най-опитният български рефер. Много правилно работи Мариан, не бърза. На няколко пъти се опита с вътрешна кука да събори бразилеца, но не се хваща южноамериканеца. Но пък методично пласира коляно след коляно в трупа му старозагореца. Не е ли много неудобно да се бият в ринг? Обикновено срещите ММА се провеждат в клетка. Знам, че за вас е много по-удобно това. Не е ли странно така, когато все едно аз да се бия в клетка? Ще ми хареса на мен 100%. Но мисля, че при вас разликата е голяма. Или? Абе, отново ще ти кажа, че трябва да опиташ. Определено има разлика между клетка и между ринг. В ринга изправянето е много по-трудно. Може да се каже, че цял един аспект на боя се разработва в ММА, който го няма в другите бойни спортове. Това е работата на клетка, тъй като тя позволява на състезателите да работят в клинч, докато са опряни за повърхност. Мариан успя накрая да се бори Овеш, но трябва да внимава атака за триъгълник от страна на южноамериканеца. Обърнете внимание как се опитва да избута лявата ръка на Мариан вътре в триъгълника и сега ще заключи краката си. Мариан ще се опита да използва това и да мине гарда му. Сега да видим дали Алвеш ще успее да възстанови и да го вкара обратно в гарда или ще приеме минаването на гарда. По същия начин Мариан, между другото, миналата година мина гарда на украинеца в последния си двубой и след това защипа ръцете му и го засипа с удари. Това ще се опита да направи сега в момента, да защипе с коляно ръката на Алвеш. Това е така наречената позиция крусификс, разпятие, тъй като състезателя отдолу реално става разпънат и двете му ръце са изолирани. Да видим дали Мариан ще го направи. Захвана едната ръка. Добре се извъртя на колене Алвеш. И трябва да работи с удари от тук Мариан. Точно така. Не трябва да търси съдмишени. Има доста пролуки в тази позиция. Трябва сега да пази крака си Мариан. Алвеш ще атакува за хилхук. Ето сега това е добра позиция. Мариан е много тежък, много силен в тази позиция. Вижте как е огънато тялото на Алвеш настрани. Няма на къде да се движи. Единственият вариант е да се завърти към Мариан. Мариан там го чака с тежки удари. Ето това е, може би, аспекта на ММА, който е най-труден за възприемане, особено от практикуващите ударни бойни спортове. Този момент, когато състезателите нанасят удари долу на земя и разликата е много сериозна. Вярно е, че не може да се генерира такава сила в удара, но за сметка на това пък противникът ти няма къде да отиде, няма къде да ходи, той седи на място и си получава всичките удари. Да, но определено ринга им създава неудобство. Десет секунди до края на рунда. Мариан. Той дори не се обърна към противника си, набрал си тири къмъгъла. Ами тук ти си човека, който ще коментираш какво се случи. Аз нямам такива познания. Ами може направо да си разделим. Докато играят в стойка, аз ще мълча. Добре. Пък после. Мисля, че в стойка, докато играят, няма въобще с какво да те затруднят. Ти си достатъчно утвърден специалист, за да можеш да коментираш всяка една ММА среща, когато се води в стойка. Нашето момче, дали ще тръгне по-настървено във втория рунд?
Със сигурност, ще тръгне експлозивно с ръце. Забрай се за зъбка. Това, разбира се, доказва, че той няма абсолютно никакво притеснение. Абсолютно. Интересното е, че като че ли малко го изненада този лоу-кик на бразилеца, и причината в това е, че бразилеца също е обратен гард като него. Не е свикнал Мариан да горитат от външната страна на крака. Обикновено играе с прави гардове. Да, много рядко се срещат двама състезатели с обратни гардове да играят, и предполагаме доста неловко. Но той 100% е знал малко преди, не 2-3 седмици преди този двубой. Разбира се, че знае. Въпреки че бразилеца бе повикан също като късна смяна, той трябваше да се бие срещу руски състезател, така бе обявено първоначално. Но разбира се, имал възможност да поруче Алвеш. Но все пак 2-3 седмици са много малко време, за да пренастроиш навиците си. Да. Ако е свикнал обикновено да чеква ритници, които са от вътрешната страна на крака му, това му е доста неудобно, когато го ритат от външната. Много е трудно за 2-3 седмици да се изградат коренно различни навици. Да видим пак дали Мариан ще успее да завърши тегдауна. Чудесна работа за българина. Опита се веднага да го свипне. Лично в кикбокс срещите да си с обратен гард е много неудобно и създава доста проблеми. Има ли такова значение в ММА? Абсолютно. Всичко, което се отнася и до кикбокса, и до бокса, като правило, важи и за ММА в играта в стойка. И това, което може, нали, да притесни един обратен гард, е друг обратен гард. Тъй като в крайна сметка повечето обратни гардове са свикнали да практикуват с 80% от техни спаринг партньори са такива, с ортодоксален, с прав гард. И видяхме в началото на втория рунд, наистина, че имаше, получи се такъв един проблемен момент, когато Алвеш пласира два лок. Но сега всичко се дойде на място. Да, добре, че не бяха така тежки, по-скоро го перна така през краката, но не бяха така някакви фрапиращи локици. Халфгард, обърнете внимание, Алвеш как бърка под ръката на Мариан. Трябва да внимава Мариан да не вземе гърба му или да не го свипне. Добре се ориентира. Трудно ще му бъде, разбира се, на бразилеца. Много добра борцова подготовка има Мариан. Много добра база. Знаем, че борците не приемат толкова лесно да ги обърнат по гръб. Кимура свип и сега ще тръгне за армбар. Опасна ситуация за българина. Трябва да внимава Мариан, трябва да влезе вътре. Чудесно, даже успя да мине до халфгард. За миг имаше възможност да мине до кроссайд, но остана в халфгард. Показа, че е много, много опасен на Алвеш. Сега отново ще се опита да изолира една от ръцете на Мариан. Ето сега отново халфгард и се връща обратно в фулгард. Десния му крак е в така наречената бътерфлай кука. Може да използва за свип. Е, точно това се опита да направи бразилеца. Не успя обаче. Добра база за Мариан. Да не забравяме, че Алвеш е състезател на Нова Уняо. В Нова Уняо има много, много добри специалисти, специално за халфгард. Моя професор по бразилско жицо Бруно Бастос е бил преподавател в Нова Уняо 14 години. И той е един от най-добрите специалисти по халфгард в света. Виждаме, че на Алвеш изобщо не му е чуш този аспект от двубоя. Опитва се да търси халфгарда, но силата и контрола на Мариан се казва думата. Наша е много добре сложен, много добра база и физически се личи, че превъзхожда бразилеца. Кое е най-силното оръжие в ММА? Кое е нещо, на което, примерно, ти най-много наблягаш в подготовките си? Зависи много с какво са практикували преди това трениращите. Разбира се, най-добрият вариант е, ако имат основа в борбата. Да не забравяме, че борбата е този ключов елемент, който определя къде ще се води двубоя. Ако аз съм по-добрия борец и, да речем, се боря с тебе, аз ще реша дали двубоя ще се води в стойка или ще те събора на земя и двубоя ще се води на земя. Тоест, аз съм човека, който държи ключовете, който решава къде ще се случват нещата. Така че този контрол, тази способност да определяш дали двубоя ще се води в стойка според това кои са твоите силни страни или ще свалиш опонента си на земя и ще работиш там, това е ключово за ММА.
Но твърде често в днешно време, даже може да се каже, че това е правило, а не изключение, да в залата да влизат все повече момчета, които нямат абсолютно никаква подготовка в нито един боен стил и ти трябва да им предложиш някакво начално обучение, някаква основа във всеки един аспект от боя, в играта, в стойка, в борбата и в жилжицето долу на земя. Мисля, че специално в моя отбор работим комплексно. Това, което мога да кажа, че сме най-силни в играта, в стойка и в работата на земя. Но все пак имаме доста изявени състезатели, различни като стил. Последният е световен шампион Делян Георгиев с бекграунд борба. Много е лесно да си припиша заслугите за неговите успехи, но все пак зад тези успехи, които той извоюва в клетката на европейското и на световното първенство, миналата година той стане световен и европейски шампион, разбира се, се дължат в голяма част на това, че той дълги години, 10-11 години е практикувал борба. И има, кажи речи, основата... Точно така, има най-добрата основа, от която може да се надгражда нагоре. Именно тази основа има Мариан. Отново предполагам обърна внимание на Локика. Мариан е твърде предвидим вече в атаките си в стойка. Търси непрекъснато тази лява балтия. Но пък за сметка на това, след нея, тя му дава възможност да съкрати дистанцията и да събори бразилеца. И си... На мен това, което изняваш, ще прекъснах, ми прави по-голямо впечатление, че... На мен това, което ми прави по-голямо впечатление, е, че състезателите не стоят много в стойка. През повечето време така гледат само сякаш да залужат и кой кого да хване първи и да слязат на земя. Поне моето виждане е такова. Ами... В крайна сметка, ако разгледаме от гледна точка на двамата, Алвеш е специалист предимно по бразилско жилжицо. Последните му победи са именно с събмишън. Успява да или да удуши, или да направи ключ на опонентите си. И трудно той в момента би успял да нокаутира Мариан. Нали, поне аз така мисля, че той разсъждава. Но от друга страна пък Мариан не би искал да рискува да играе в стойка с толкова опитен състезател, който наистина Мариан е с 7 двубоя, а Алвеш е с 27. Така че винаги в такива моменти, когато има някаква несигурност, състезателите се връщат към това, кое правят най-добре, а водещото това е борбата и контрола за Мариан. Той се чувства достатъчно сигурен в тази позиция, бавно, методично да налага сигурното, да. Сигурност, постоянно работи, налага своето темпо, търси възможности да нанася удари и абсолютно да затвори всякакви офанзивни действия от страна на Алвеш. Алвеш се опитва в момента да го свипне, това дясно коляно, обърни как, внимание как е пред корема на българина. В един момент, ако успее да хване ръката му, ето, виж как се опита да хване тази дясна ръка, той ще използва това коляно, за да превърти позицията, да се озове отгоре. Но мога да кажа, че от това, което виждам в момента, ще му е много, много трудно. Мариан бръкна с лявата си ръка под ръката на Алвеш и сега той е този, който контролира тази позиция. Заклещи и другата му ръка и ще почне на нас се удари. Все пак да не забравяме, че Алвеш е с една сравнително напреднала възраст за ММА, на всъщност ако трябва да сме откровени, той е по-малко от мене. да не говорим много за напреднала възраст. Млад състезател е. Той е на 38 години. Лично аз прекратих кариерата си на 33 годишна възраст. Знам, нали, изпитвам в момента, тренирам всеки ден, но знам колко е трудно на 38, 39, 40 годишна възраст да се тренира и да се поддържа такова високо темпо. Така че аз се възхищавам на това, че той е състезател в момента се опитва да направи всичко възможно вече трети рунд. Това са 3-5 минутни рундове. Да, доста тежко е това като време. Един много сериозен боец като Мариан, който е, мога да кажа, че налага своята физика в този двубой.
И отново в момента голямата битка ето е за тази позиция. Този халфгард, който постоянно Мариан прескача, за хората, които не са запознати с ММА, нали, нещата, които правят двамата, са просто едно боричкане. Но в момента има едно много сериозно позиционно надиграване. Кой първо ще вземе благоприятната позиция. Същевременно една малка грешка от страна на Мариан и бразилецът ще обърне ситуацията и ще се озове отгоре. Да, не трябва да има абсолютно никакво разсеиване в такъв момент. Добре, на какво повече се набляга при тренировките, за да е по-успешна тази вид игра? Примерно, нали, в кикбокса, когато искаш да вдигнеш темпо за по-дълга среща от 5 и нагоре рундове, наблягаш на един вид игра. В борбата, примерно, на какво наблягате повече? Специално в този случай. Специално в този случай трябва да се правят много схватки, много такива симулирани двубои, където състезателите... Да са подготвени, да могат инстинктивно, може би, да... Точно така, опита се да се завърти, но двубоя приключи. Където е важно състезателя да се отпуска в тези позиции. Много е лесно за 5 минути или за 15 минути да изхъбиш всички сили и след това вече си абсолютно непотребен, не можеш да се движиш. Много... Това, което повечето хора не могат да разберат, е, че трябва да се натренираш, не да ставаш все по-силен, по-силен и по-силен в позициите. Напротив, трябва да се натренираш, да работиш колкото се може по-икономично в тези позиции. По-гъвкав или да си по-силен в този случай? По-икономичен. По-икономичен, да изпълняваш контрола върху тялото на другия без да прекалено много усилия. Да. Да. Затова много хора си казват, той лежи отгоре, но добре, опитай се ти да полегнеш така върху някои 5 минути, да се опиташ да го задържиш на земя и след това ще разбереш колко е трудно да се изправиш да излезеш втория рунд. Мисля, че вън от всякакво съмнение, кой ще е победителя в този двубой. Добре е изигран тактически двубой от страна на Мариан. В крайна сметка това ММА има много начини да се води двубой. Може да играеш в стойка, може да контролираш опонента си в клинч. В стойка може да го контролираш долу на земя. Хареса ми това, което демонстрира Мариан. Имаше един критичен момент, когато Алвеш го захвана за кимура, след това тръгна за армбар, но това, което ми хареса, че Мариан не се притесни, продължи да работи своята си игра на сега. На мен през цялото време, още като се качи на ринга, ми изглеждаше така супер спокоен. Моля ви да останете още малко, дами и господа! Беше убеден, може би, в това, което ще се случи в своята победа. Мариан тренира много, познавам това момче, изключително упорит, изключително се отдаден в тренировките, абсолютно отдаден е на спорта и не случайно с подобно отношение и с правилните тренерски напъствия резултатите са видни. Няма какво да се залъгваме, това беше един сериозен опонент за етапа от кариерата, в който се намира в момента българина. Той е едва с 7 професионални срещи и да се изправиш срещу боец ветеран от UFC с 27 двубоя в статистиката си е нещо достойно за уважение. Доста рано в кариерата си среща толкова опитен състезател, но пък видяхме, че това нямаше някакво притеснение изписано на лицето му и не беше пречка. Това са реалности в съвременния ММА. Реално възрастовите граници непрекъснато падат в Бразилия, в Русия и в другите най-напреднали в ММА държави. Спортистите започват професионални кариери вече на по 18, 19, 20 години. Ще ви дам един пример на зрителите. Примерно... Thank you, Marian. Really good, strong fighter, man. Нека да чуем какво ще каже бразилецът. And I'd like to talk now that today is I'm from 10 years fighting. Днеска е много важен ден за мен. Направих 10 години от Okay. I'm retired now. I'm just a coach. И вече не се бия толкова активно и съм тренер. I did a hard job for 10 years, 11 years. So now it's time to stop. Thank you guys, thank you people.
Мисля, че това беше прощалната реч на Мелкар Алвеш. Той каза, че 10 години вече само се е бил, но е време да стане треньор, вече да има работа, нормална работа. Доста емоционално изказване на Алвеш. Да, лечеш си, че тъгата в очите му. Респект! Напълно разбирам Алвеш. Аз самия доста години след като се отказах, имах съмнение дали трябва да се върна още веднъж, да опитам още веднъж. Това е страст, която остава за цял живот. Този спортен хъс при нас е, така, да, напълно те разбирам. Без вас събитието нямаше да бъде толкова вълнуващо. Благодаря ви още веднъж. Искам да благодаря на господин Живко Тодоров за подкрепата, която срещам в него лице, за подкрепата за всички състезатели, за организираните събития, за спортните зали, които осъществява да направи. Малко съм развълнуван, естествено. Също така искам да благодаря много на моят приятел Димитър Балев, на Георги Жеков, на Ямамото Нутришън, да не пропусна господин Георги Балев, не знам къде се намира. Голямо благодаря. Искам да благодаря на всички хора, които ме подкрепят, на всички мои приятели, на всички мои спаринг партньори, на моя треньор, господин Кара Стоянов, на Евгений Василев, кътмен и треньор номер едно, на господин Красимир Жарвазов, не на последно място, за помощта, която ми оказваше, за вниманието, което ми обръщаше през всички тези дни на подготовка, не на последно място. A lot of respect to you, man. You are a great guy, a really good fighter. Appreciate that you come here. Good luck, man. All the best. I hope Bulgaria like you. I hope to visit you soon back. Like so. Благодаря и лека вечер на всички. И така приключва, уважаеми зрители, тази гала вечер с думи за уважение между бойците. Някакви заключителни думи, Пламе? Което е много важно, разбира се. Респекти към двамата състезатели. Хубаво приключи тази гала вечер. Уважаеми зрители на B1B Action, благодаря ви, че бяхте с мен, Николай Доброжански, и световната шампионка, разбира се, Пламена Димова. До нови срещи! Звате пясъци.